Добро утро! Епизод номер 201 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е термометър или термостат. Както обичайно, има много метафори, ще има много метафори в този подкаст и игра на думи, но вие като менеджер може да бъдете термометър или термостат. Нека да видим какво означава всяка една метафора за ролята ви като менеджер и как се отнася към вас. Какво прави термометъра? По-голяма част от вас са добре запознати с термометъра, може би с термостата малко по-малко, но термометъра измерва температурата, т.е. енергията навън. Т.е. той работи като един датчик и всъщност термометъра отразява температурата, която е навън. Т.е. аналогията в ролята ви на менеджер, тогава ако сте менеджер тип термометър, ако температурата е висока, има много енергия в хората, те са ентусиазирани, ангажирани, целеустремени, т.е. има висока температура и вие като един менеджер термометър и ваша температура е висока, просто отразявате хората. Ако е студена, около нулата, под нулата, и вие като един менеджер термометър, ваша температура също е ниска. Какво обаче, какъв е термостата? Термостата е уред, който определя и задава каква ще бъде температурата. Тоест, почти на всеки климатик, на конвектори, вие задавате температурата, да речем да е 24 градуса, или на климатика в колата си, задавате 23 градуса и съответно, ако е студено, термостата прави така, че температурата да стигне точно тази определена точка, която на вас ви е необходима. Тоест, препратката към менеджера термостат, това е менеджера, който определя каква да бъде температурата и температурата става такава, каквато той определя. И при разни други условия, температурата е, или температурата като метафора за енергията е такава, каквато е полезна, създателна, работи и за хората, и за менеджера, и за цял екип, и за цялата организация. Така, менеджерът, термометър или термостат. Забележете от какво зависи вашето настроение и всъщност дали вие задавате температурата или просто я отразявате. Какво правите? Дали влиянието на хората около вас, да речем температурата е по-ниска, ви се отразява директно. Това е по-интересният момент, защото нали, когато температурата е висока или енергията е висока, е лесно. Но когато не, от режим на термометър, как ставате термостат? Това е интересният въпрос. И първото нещо е естествено да разпознаете в какъв режим сте. И честно казвам, нали, аз стартирах така с тази дихотомия, дали сте такъв или такъв, но в реалността по-скоро сте, може да сте един или друг, в зависимост от това какво изисква ситуацията, в зависимост от това каква ви е енергията. И говоряки за енергията, всъщност тези две метафори за термометър и термостата, те са свързани с температурата, с топлоотделянето и топлината всъщност е енергия. И енергията е едното от двете неща, с които разполагате не само като менеджер, а въобще като човек. Второто нещо е време. Т.е. вие имате време и енергия. Сега, има безкрайно много курсове, обучения, семинари, какво ли не за управление на времето и не чак толкова за управление на енергията. Аз ще ви споделя лично за мен какво е важно и по какъв начин може да сте, да оцените това състояние, да сте термостат, а не просто един термометър. И най-сигурното нещо е да се погрижите за вашата температура или за вашата енергия. Тоест, ако вие сте в решите и определите, че ще бъдете менеджер, който е термостат, той задава температурата, т.е. ви създавате рамката, средата, визията за това каква да бъде енергията около вас. На първо място трябва да погрижите за енергията у вас. Тоест,
Тогава си мислите, че може да зададете да сте термостат на външния свят. На първо място трябва да сте термостат на себе си. Как може да стане това? Енергията. Тук сега се сещам за едно няколко пасажи от книгата на Даниел Пинк. Последната му книга към момента, тя се нарича When. Все още не е излезнала на български. Но там той разграничава. Всъщност той четири някакво проучване, т.е. не е нещо, което той е измислил за различните типове хора, че са някои по-трудоспособни сутрин, други са по-трудоспособни вечер и така нататък. Т.е. има различни пикове на енергията за различните типове хора. Първото нещо е да си определите кога вие сте най-трудоспособен. Лично аз, например, сутрин на моето време, доста често ставам 4, 4,5, 5 часа. Тогава ми стартира деня. За сметка на това доста често и завършва в 8:30-9. Тоест, рано сутрин е времето, когато аз съм си идентифицирал, че имам най-много енергия. Така че, когато в 4 часа се събуда, не се върте до 6 часа в леглото, просто ставам и тръгвам към офиса или към където трябва да ходя. Първото нещо е всъщност да си определите и да видите къде, кога и къде сте най-трудоспособен. И оттам нататък другото нещо, което е свързано с енергията, т.е. и така се организирате деня. Ако след обед или вечер сте по-трудоспособен, времето, когато трябва да взимате решение или неща, които са свързани с по-аналитична работа, може да е след обед, сутрин да е срещи, работа с хора или каквото и да е, както има смисъл за вас, но би ви препоръчал тази книга на на Даниел Пинк When. И там всъщност това като една енциклопедия отзад на книгата са може би 10 страници само цитиране на различни видове изследвания. Тя по-скоро е като някакъв конгломерат от чужди мисли в много по-голяма степен, отколкото някакво оригинално съдържание. Независимо от това е доста полезно, защото систематизирано дава цялата информация за това да забележите кога и как да организирате деня си. И другото нещо, което е изключително важно по отношение на енергията, енергията ви като родител на екип, това е намаляването на решенията, които взимате. Сега това не означава бягане от отговорност или прехвърляне на топката. Точно обратното означава пламене на топката и взимането на решения, които само вие може да вземете. Или са от критическо важно значение, или само вие разполагате с тази информация, с която може да се вземе качество на решение. Това означава, в по-голяма случай, както в предишните подкасти съм споделял, ако нещата, които правите, решенията, които взимате, могат да бъдат взети от някой друг, но въпреки това вие ги взимате, това най-вероятно е грешка. Защото това е вие студена точка, която всъщност биха бие енергия, източник на енергия. И едната от препоръките, за да оцените това състояние на термостата, т.е. да имате повече енергия и просто да взимате по-малко решения, което обичайно би означало също и по-трудни. Т.е. решения, които могат да бъдат взимани в повече случаи само от вас. Пак мисля, че в книгата на Даниел Пинк имаше някакво изследване за това, че една феноменална цифра от над 30 000 решения човек взима на ежедневна база. Тоест, като станете, какво да обличете, през кой мъж да стигнете, какво да закусите и така. Всъщност това е един низ от много решения и примерно аз съм си го решил това, особено с обличането. Всеки ден, 5 дни в седмицата имам абсолютно еднакво облекло, независимо къде съм. Дали съм в тренинг залата, среща с клиент или просто в офиса, винаги облеклото ми е едно и също. Не е едно и също, а по-скоро еднакво. Така че не мисля за облеклото. Така че замислете се, вие менеджер тип термометър ли сте или термостат, какъв искате да бъдете и по какъв начин всъщност може да се придвижите към този образ, който работи за вас. Това беше от мен за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!